Намираме се в оранжерията на Института по зеленчукови култури Марица в Пловдив. Това е избора на проекта AgroDigi Rice за национален демоцентър, в който ние да демонстрираме технологии, които да прецизират земеделието. Институтът по зеленчукови култури е научно звено, което се занимава с научно-приложна и фундаментална дейност по създаването на нови сортове зеленчукови култури и картофи и технологии за тяхното отглеждане. Оранжерията е стара, целта е да я модернизираме и да покажем, че в една такава оранжерия може да направим пълна промяна, като за начало изцяло подменяме цялата напоителна система с ПВЦ тръби за високо налягане, капково напяване, разбира се. Все повече и повече зеленчукопроизводители опитват да правят ново, по-съвременно производство, с което съответно да могат да бъдат конкурентно способни на пазара. Оранжерията е много специфична. Тя е разделена на 9 отделни климатични зони, като 3 от тях са доста по-големи, в които се прави семепроизводство, а 6 от тях, които са малки клетки по под 200 квадрата, ще се извеждат опити, които са изключително важни за института. Вторият етап е вече въвеждането на технологията, ще контролираме климата с помощта на сензори. Всички проветрители, които са в оранжерията, ще се движат по зададена температура. Отделно ще имаме прецизно хранене. В момента има подготовка за 300 сорта домати, които очакват новата оранжерия с новата технология и съвсем скоро те ще бъдат разсадени там. Целта на проекта е земеделците да тестват технологията преди инвестиране. Всички технологии ще бъдат демонстрирани на територията на института. Планираме през годината да провеждаме различни събития, открити дни, различни демонстрации. Зеленчукопроизводителите искат по някакъв начин да могат да управляват процеса. Ще убедим зеленчукопроизводителите, че могат да управляват климата, напояването и коренето и редица други процеси през телефона си, и това е изключително лесно. Да получават все повече и по-високи добиви, като влагат по-малко средства. Използването на такъв тип технология, спестяването на различни видове ресурси до 40%, до голяма степен повдигане на добива в зависимост от агрономическите познания на земеделския производител, но като цяло се движат между 5 и 20%. Грешките, породени от човешкия фактор, също се минимизират до 30%. Ние вярваме, че зеленчукопроизводството може да бъде по-модерно, може да бъде по-дигитално, може да бъде по-прецизно, може да бъде един печеливш бизнес.